следете. Две седмици ли продължи величието на партия Величие? Може и само да се опърне. Ами явно толкова е била отредена съдбата му. А защо се кой определи съдбата? Кой е виновен за тази съдба? Виктория Василева, Николай Марков и Велин Михайлов, кой е виновен? Ами човека, който стои зад кулисите на партията. Кой? Кой? Членът. Кой член? Така нареченият член на партия Величие, идеологът Евелин Михайлов, да. Е, нали е идеолог? Как ще си разбие собственото творение? Той е идеолог. На кой от всички въпроси? Не знаете ли какъв човек е той, когато започнахте партията с него? А това какъв човек е, ще разберете в последствие, ако вече не се досещате. Как ще работите от тук на сетне? Какво ще подкрепяте? Какво ще работите? Продължаваме да работим с това, което ни остана като ресурс. Знаете, че в момента сме лишени да участваме в комисии, но да участваме официално. Но работа в комисиите нашата продължава само единствено като наблюдатели там. Следим процесите. Това, което не е отредено по закон, това може да правим от тук нататък. Господин Георгиев, всеки сам по себе си ли е? Разбира се, че не. Вие продължавате с господин Марков? Аз продължавам с тези, които не са предали идеята величие, които не са се отцепили. Добре, господин Георгиев, а господин Марков ли последваха или Валерий Михайлов? Има различни интерпретации. Някой казва, че хората са били последвали Киро Брейка, например. Други казват, че са последвали Евелин Михайлов. Трети са последвали Марков. Впоследствие ще се разбере кой кого е последвал и кой е останал излъган. И дали ще съжалява за това кой кого е последвал. Изглежда, че изборите са близо. Ще се явите ли отново? Как? Величие не е единствената партия. Това е сигурно въпрос. Да. Не как ще видите? С друга партия? Да, разбира се. От името имаме на друга работа партия, да ли? Имаме си партия. Така че следете. Упоручихте ли идеята за българското величие? Упоручили си идеята за величие, защото самия идеолог на величие в момента вие се разграничават от Евелин Михайлов. Упоручихте ли тази идея? Аз не съм упоручил никаква идея. Идеята може би беше употребена от определени лица. Кой? От тези, които заставаха и се криеха за тази идея. А се явите отново с величие ли ще е или с някоя друга партия? Очевидно няма да е с величие. Знаете, че имаше едни процесионални нарушения, които бяха извършени след конгреса на партията, така че с тази партия няма как да се продължи. Кои са били хората, които величие? Да, това е краят на политическа партия величие. Кои са били хората, които са били държани в историческия парк, както казва госпожа Василева сутринта? Вие сред тях ли сте били? Има органи, които ще се произнесат по това. Кои са хората? Да, бях сред тях. И какво се случи? 4 часа разбрахме, че сте били без телефони. Да, точно така беше. Какво ви казах? Кога е станало това? Как се случи? Казах, че има компетентни органи, които ще преценят какво е станало там. Но кога може да кажете фактологията? Мисля, че не е за предкамери. Кога е станало това? Заплашване, бяхте заплашвани. Какво се случи? Къде бяхте държани? В мазе, в пол, в двор? Кажете. Има кой да интерпретира какво се е случило там и това дали е било някакво нарушение законово. Така че следете. Казваха ли ви? Обясняваха ли ви? Какво ви казваха през това време? Твориха се разговори за това как е гласувано, защо е гласувано така. Под формата на заплати на обещания. Евелин Михайлов ли беше виновният? Евелин Михайлов. Старше ли да ме накара да влезете там, вие сте силен здрав мъж? Мен никой не може да ме накара нищо. Да, бях там в качеството си на това да се уверя, че няма да последстват някакви по-тежки неща за хората, които са били привикани там. Ама заплашиха ли ви в експрес? Обещаха ли ви нещо? Казах, че това е интерпретация на други компетентни органи. Тоест, вие сте бил пазител в това време, да пазите избирателите на величие от Евелин Михайлов в исторически парк затворени. Така ли е било? Не избиратели. Тук говорим за депутати. А господин Марков говореше за кашони с пари. Това нещо ли ми кажете? Затова трябва да отговорят така наречените акционери и брокерите на Together.
Колко да вече нямате парламентарна група, да разбираме, че хората, които остават в нея, всъщност остават този мандат, какво е малко. И ще се заедно с него ще имат общи политики. Ние заставаме зад идеята и зад това, което сме обещали на хората. Няма да отстъпим крачка назад. Няма да пристъпим думата си, ние сме хора на честа и ще продължим да бъдем такива, без значение дали това ще е под формата на парламентарна група или не. Майвалин Михайлов казва същото. Той казва, че е човек на честа и е за идеята на величие. Това какво казва той и какво е в действителност, последствие ще се изясня. Пирамида ли е историческия парк? Мисля, че това също има компетентни органи, които да го определят. Вие как го определят? Как ви се струва? Това как ми се струва на мен и какво е в действителност, няма никакво значение. Казах, че има органи, които са компетентни и те ще се произнесат за това какво е исторически парк и всичко останало. Благодаря.